Здрасти! Здрасти! Казвам се Паула. Аз съм от Испания, но живея в Лондон, в Великобритания. И аз уча български. Аз правих много различни неща да се упражнявам, но сега аз искам да опитвам нещо различно. И за това сега правя това видео. Аз искам да правя предизвикателство за този декември. И планът аз ще пиша въпроси тук. 31 въпроси. Въпроси ще бъде от ChatGPT. Аз намерих в ChatGPT и те са лесни въпроси. Тези въпроси ще бъдат лесни неща, като да говоря за семейството ми или за хобите ми или неща, лесни неща. И аз ще правя всеки ден, този декември, всеки ден едно късо видео и ще разказа за темата. И така, айде, ще правя въпрос. Добре, готово е. Тук всички хартии с въпроси и от утре ще правя една въпроса всеки ден. Да? До утре. Чао, чао!